тайландски масаж. Тайландски масаж. Древна техника, която съчетава разтягане, акупресура и масаж за активиране на енергийните линии в тялото. Това помага за увеличаване на гъвкавостта. Отпускане на мускулите и създаване на перфектна хармония. Редовното му практикуване подобрява общото състояние. Поддържа енергията и насърчава релаксацията. Запишете се днес и почувствайте истинско обновление на тялото и духа.